А, майка, ти дай, бо і наляга не тут, ти дай, бо. Не-не-не. Не. Да. Няма вързано. Но... Не, така задно управлението си. Не видях, чакай. Ето го прехвърлянето. Ето има едно прехвърляне. Няма прехвърляне, бе. Няма бейцо. Бягай. Сега се примеси оттатък и ще стане за тука. Да. Направо. И тука те е чело, тука те е... И сега ла разпай. Утърва го, нали? Леки глупости прави, бе. Маршова история. Те ще е днеска. Thank you.
Майка, ти дай бади, дай нещо като хората.
Да каснеш по вятър. Добре. Ето, хептен източно е.